Бъргаме победи Локомотив София с 0 на 3 в матч от първенството. След многоходово разиграване в четвъртата минута Ласан Дие реши да пробва късмета си с отдалечна дистанция, който попадна право в обсега на Митрев, но стражът на Локомотив направи глупа грешка, допускайки топката да премине през краката му и да влезе в мрежата за 0 на 1. В 13-та минута Локомотив организира бърза контратака. Ламжеч и Ходи стреля от малък ъгъл, но кълбото премина високо над вратата. Венцеслав Христов центрира малкия пенал в 21-та минута, където топката рикошира създател на Локомотив и напусна в ъгъл в удар. В 25-та минута след страхотно изпълнение от прах с боли удар от далечна дистанция Христов устражат на Локомотив улови. В 29-та минута Том получи топката пред наказателното поле и стреля плътно там, но Макенджи прояви невероятен рефлекс и изби. При последното разбъркване отново играч с номер 33 нанесе удар към вратата на отбраната на Берой, се справи и изчисти в корна. Селим Кръкар стреля по земя от 23-4 метра в 34-та минута, но топката премина в дясно от рамката на вратата. 41-та минута Ливраменто стреля диагонално в наказателното поле, но топката срещна кръка на Зафиров, който проми траекторията и за да попадне в Блакенджи. Отново Антонио Ливраменто получи кълбото на границата на наказателното поле и минута след това е стрелян, но Ндиае блокира. Топката попадна в Трифонов, който потърси целта с удар от същата позиция. Домакините отнеха топката. С кълбото напред на Румен Трифонов завършил самостоятелния средец, удар от ъгъла на пенала, но Макенджи я спаси. Минута по-късно Селим Кръкар получи в наказателното поле и стреля отблизо, но топката премина над целта. 52-та минута Валюслав Романов центрира от ъгъл в наказателното поле, където след разбъркване топката попадна в намиращия се на границата на полето Иво Иванов. Той стреля в движение, но не намери целта. 55-та минута след кратко разбъркване присипана топка в пенала, кълбото срещна ръката на Владимир Зафиров и реферът Николай Ардонов отсъди 11 метров наказателен удар в полза на домакините. За топката застава Александър Бранеков. Ударът на капитанът на Локомотив обаче бе предвиден страхотно от Благой Макенджиев, който се пласира по отличен начин и улови топката. Изпуснатата от Локомотив Дуспал Крили Берой в 57-та минута Крис Гади изскочи в наказателното поле, изненадайки отбраната на Локомотив, която стана безпомощна в ситуацията и само изгледа как французът прокара кълбото покрай Бождан Митрев за 0 на 2. Вижте още веднъж как Берой победи с 0 на 2. Добра атака по десния фланг, 72-та минута завърши с пас на Зехиро Камелиаш, който стреля в движение, но топката премина с сантиметри встрани от вратата. Три минути след това страхотна акция за Берое премина изцяло по левия фланг и завърши с пас Камелиаш, който предостави кълбото на Гади, а французът не сгреши от близка дистанция и остави Бождар Митрев безпомощен. Вижте на повторение още веднъж чудесния гол на Гади за 0 на 3. Драмата в матча стана пълна на 78-та минута, когато Кръкар бе фаулиран от Елтон Досие с пенала и Зарали получиха право да изпълнят 11 метров наказателен удар. За топката застана Елиаш, ударът на бразилеца срещна напрешната града на вратата на Бождар Митрев и по-скоро тук назад гол линията. Гол обаче не бе отсъден. В 87-та минута Стефан Спиловски стреля страхотно прах с обълен удар, като насочи кълбото в голния ляв ъгъл на вратата, но късметът обърна гръб на македонеца и топката среща на прешната града. В добавеното време удар на Румен Трифонов от границата на пенала на целия страничния стълб на вратата. Така Берой победи в надежда с 3 на 0.